Твои. И издигаме нуждите на брат Суна и църквата, Господи. И Те молиме, святи Бог, Ти да решиш всеки един проблем, всяка една нужда. В името на живият Господ Исусе и да събаря всяка ерихонски стени чрез кръвта на агнето. Защото Ти си Богът, който дава сила на своите и винаги побеждава, святи Бог. И ние сега издигаме глас единодушно към Тебе, Боже. Молим Те, живият Господ, защото ние знаем на кого се кланим. Ние се кланим на този Бог, който умря и възкръсна, победи смъртта. Святи Бог, представя ми всяка нужда, брат ми Боже, пред Тебе, на църквата му, за децата Божия, за място в името на Исус Христос. Боже, и най-скоро време, Исусе, чакаме добрият отговор в името на Исус. Защото искаме с вяра, Боже мой, нашият молба е прият пред Тебе, в името на Исус Христос. Благословено да е името Ти и пред